Колко е хубаво да видя една пълна зала. Благодаря ви. Казвам се Янислав Марков и като президент на баскетболен клуб Хевър имам пряка отговорност към младите хора в нашия град. Само през последната година над 1000 млади хора участваха в нашите проекти и инициативи. Това не са просто цифри, това са съдби и избори, защото риска сред младите хора и това, което се случва на улицата, и това, на което ги учим и ние, е огромен. И трябва да направим всичко възможно да ги предпазиме от зависимостите, които всички вие знаете какви са. Опита, който натрупахме, сега искам да го пренеса в Общинския съвет. Много е важно за нас да не обещаваме чудеса, а да правим това, което правим и в момента. Много работа, много последователност и осезаема промяна, която трябва да се случи. Тук искам да подчертая, че спорта не е просто игра. Спорта е начин на живот, дисциплина, енергия и алтернатива на зависимостите. Много млади хора наши, които спортуват активно, било професионален или непрофесионален спорт, избират живота, а не наркотиците, не алкохола и не хазарта. Опитът ми показва обаче, че младите хора имат огромен потенциал, но не винаги остават чути. Затова едно от важните неща, към които ще апелирам, това е създаването на Младежки общински съвет, една реална структура, в която младите хора да имат възможност да работят и да взимат решения съвместно с община Пазарджик. Това е много важно и това е една от голямите цели за тяхното развитие, защото вярвам, че ако общината даде реален път на младите хора и инвестира в спорта, нашия град ще стане много по-сигурен и по-добър за живеене, защото Пазарджик заслужава повече.